Дайет Фокс и Илюменат. Готови ли сте? И да не сте, пак ще ви говоря. Всички знаем, че Дайет Фокс мрази столовете, но обича майка ти. Както и да е, това няма общо с темата. Дайет Фокс обича да играе хорор игри. Защо? Майка ти също обича хорор игри. Случайност? Ами не, защото щом и двамата обичат страшни игри, значи обичат още по-страшни игри в леглото. Дайет Фокс пищи като момиченце всеки път, когато срещне Биг Пиг, столовете, Шайна или майка ти. Кой друг пищи като момиченце? Точно така. Майка ти. Най-добрият приятел на Дайет Фокс. Те правят дейли влогове, щом са заедно. Обвидяхте ли това? Дейли влог? Дейли влог се римува с поток, поток се римува с поток. Потоците плуват в потоци. Случайност? Не мисля. Всеки епизод на простотията на Лолфман и Фокс завалява много дъжд. Толкова, че все едно вали поток. Вижте само колко много сходства. Дайет Фокс е на 13 и половина, а гласът му е като на 18. Защо ли? Не защото му мотира гласа, а защото годините му не си личат и той всъщност е на 18, но го крие, защото е педофил и иска да ебе 13 годишни коври. Като майка ти. Дайет Фокс е Илюменат #педофил. Потвърдено. Столовете също.